Подай коментатор, бе. Подайте на коментатор тук. Как да дам зум, бе, Вало? Мали. Тук не мога фан топката. Как невозможно така да е? 3, шаг. Господин Дремджиев, искам да питам как се чувствате на почивката на матча. Много добре. Много добре. Воите или? Да, 1-0 за мен. 1-0 за вас. О, това е впечатляващо. Но все пак Благовест не е в кондикция днес да играе. Особено. Но все пак да, вие си справя срещу един от така трудните съперници, защото... Да, трудно. Доста ли подвижен това? Да, може би от тази гледна точка. Да, но сега ще пълна дуспа. Сега ще пълна дуспа, но нека да видим. Ние сме от асоциацията на футболистите. Искам да видим точността на изстрела ви. Може да видиш отзад да снимаш. И така, да, може. Също така искам да видя точката на дуспата, но аз не виждам точка. Все пак. Как се бележи гол? Господин Дремджиев. А? Добре, той каза да ги спускате. И това е гол отбелязан от Дремджиев. Добре, радвам се за вас. Сега Благовест. За жалост. Първо изкарване. За жалост. Забелязахте ли този невратен гол? Да, всичко е документирано. Това е 3-0. Аз ви до колко играе Динче? До 5. Трябва да си карат повече гол. До 4, ай. До 4 е да го... Точно пъгъл. Некъв боцал. Видя ли? Какъв боц? Как се чувствате след това ваше изпълнение и тази дуспа? Вие губите в момента 3-0 от господин Дремджиев. Печелим, аз съм оптимист. Оптимист до гроб, нали? Колкото е невъзможно, оптимист, да. И така, драги зрители, това беше нашето седмично студио. Ще продължим след малко. Вало пак не успява да вкара топката. Имаш ни пътна. На, Фаню! Какво стана това? Значи. Поемам аз контрола на камерата. Ще играя. Сменим ъгъла на това. Да. Държите, бе. Пъжи го чува. А твоя топка, инче?
тук. Какви сте? Колко пъти? Удариш от това. Добре, давай. И това е гол! Аз глава играч?